един много интересен, хитър начин. Ага. С зели рецептата от турци. Почват да ги правят леко по лека, почват да ги правят в едни огромни тави, така като маста, в тези селските зидани фурни. Но с много свинска маса, 4-5 пръста свинска маса. Бухали, бухали. Те в едни такива дървени качета се съхранявали и с големите дървени лъжи са трупали отгоре. Аз винаги съм се чудил, като ги чета тези неща, казвам, защо бе, защо толкова свинска маса, като не е необходимо, нали? Е, сега в конвентомата с топъл въздух ги правим и с краве масълце. И пак са вкусни, нали? Интересно. А после разбирам, че заради турците. Те ни ядат свинско. И като видяли свинска маса, Аллах Аман! И са отказали от рецептата. И Аксаков си това чака. Кръщавят една завивка, нали, от глагола завивам, и вече сменят сиренство от краве на биволско вече. Да, тук е с малко биволско сиренце, но пак продължава с много тънка кора. С много тънка кора. Значи нашия майстор казва, на времето е слушал бабите, като си говорят една друга за кората, едната казвала на друга, точиш, точиш. Това точи не го знаете, нали? Да. Точиш, точиш, докато стане на парцал, молица. Какъв критерий за качество? Накъсана трябва да стане, нали? Тя после се препрокрива и не разрешава на сиренство да излезе. Добре, мерси! Ето, така по средата да я сложа. Да, благодаря. И ти разпределяш. Кой е по-добре? Много ви благодаря. А, да го махнем това. Да, мерси. Мерси. Thank you.